Софтуер е едно много добро място за обучение, защото можеш да получиш абсолютно нужните знания, за да стартираш своята кариера в програмирането. Той ти служи като начален старт, който може да те мотивира и след това да станеш все по-добър и все по-добър и да се развиеш като девелопър или съответно свързана с IT професията кариера. Практиката е изключително важна, защото аз това и на моите студенти постоянно го повтарям. Много е важно човек да седне пред компютъра, да програмира, да пише код нон-стоп, да вижда много грешки, от които да се учи. Така че е изключително важно хората да се упражняват постоянно. Само с добър лектор и добра институция няма как да стане. И хубавото е, че тук в SoftUni ние им даваме постоянно упражнения и лабове, с които те това да го постигнат. Мотивираме, преподавам, че раздавам знания, давам на хората нещо, с което те след това могат да изкарват хляб. И допълнително тези хора в някакъв момент, когато се развият в кариерата си, те могат да направят нещо велико и нещо значимо, и ще бъде една искра за тях, която ме стартирала това нещо.